неща, хора, съм готин от GameStream23. Тук при мен е ProPlayer от GameStream23. И ProPlayer, качвай се и сега ще тръгнем към връх Еверест и не знам какво правим там. Кой играем в момента? Играем сам. Кой е сам? Кой сам? 2.3.7. 0.3.7. Аре, качвай се по-бързо, човек. Ще майна. Да, и има едно различно нещо, което е станало. Играя с контролер, защото ми е по-удобно. Хора, другото, искам да кажа, влияй се за Тотин Стиви за нас. Тотин Стиви сме много добри приятели. Сега ще искам 20 стинки, дето го рекламирам. Аз не човек. И той на рекламира, и Тотин Стиви скоро ще качи клип. Знаеш на къде е Еверест? Той всеки ден качва клип, между другото качи. Абонирайте се за него иначе. Иначе... Нищо. Така, връх Еверест е на къде? На къде? На върх Мари. На сам, предполагам. Аз ще го маркирам, пак ще пътвам човек, защото ти без пътване нищо. Чакай, че писаха хората, what the fuck. Чуеш ми се? О, някъде е мазно. Пускал да аз да карам, пак ще спишим. Чакай, няма да спиша, ще карам. Вземи малко наляво. Малко, добре. То моето малко го знаеш, же. Направо! Защо направо? Малко надясно. Супер. Така, ей сега. Направо ли сме? Знам, аз паднах. Играч. Телепортирай се. Или ще трябва да спра. Ето, кому оставяше? Те остава. Парашняци! Добре, няма базикам се. Спри някъде да се кача пред тебе. Кому виждаш? Къде съм? Паркирам. Мета слизам надолу. Ето! Ох! Окей. Чакай. Паркирам. Уморяли. Малекъв постер има! Где паркираш на вина за таковата? Аре, чакай. Какво програмаш на вина, човек? Давай, качвай се бързо! Къде не са видяли постера? До 3, 2, 1. Чакай, сваля от хеликоптера и ще видиш. Не, нищо. Давай сега, Еверест, слагаме нататък направо. Направи малко надясно. Сега. Какво трябва да им покажем ганг къщата? Ганг къща и ганг клайман. Кого? Ганг клайна? Колата? Ганг кола. Ганг колата ни много яка, хора. На мен ми харесва, Сега ще взема тази комбайна, говорим, тук долу има още някаква кола. Принцип, което не е Еверест, не го правим с хеликоптер, ама понеже сега скоро ще направим ганг. Скоро ще изкачим върху Еверест. Другия месец направя ганг и таковата. И вече ще снимаме ганг и ще движим така пилъч, някакъв по-8 месец. Знам, че нямам насам, просто ако не ви хареса, мен ми хареса играта GTA San Andreas Multiplayer. Може да играете с нас, няма никакъв проблем, хора. Да, ето, интересно е, смисъл, гледайте сега малко тъпичко, ма интересно е като играете с приятели. Така е много забавно. Нали ви казвам, ако ще ти може да играете с нас. Ето е върху Еверест, Ама чакай, че аз го съм маркирал. Как ще нагоре към върху Еверест, защото аз съм маркирал долу, където принцип са такова ми. Където принцип така съм човек. Къде долу са варим така. Да се качаме горе, те ли? Да, как сме се горе, спускам сега си вид да им покаям на рампа. Да, ама нека се спуснем по-бавничко, не да се фърляме. Как? Казвам ти за втори път ти да караш хеликоптер. Не, за първи, с джойстика. Казвам ти искам паска не тъбия човек. Вой, извън зените!
Вей, чакай да литна, чакай. Че ме бутат. Не мога да карам хеликоптер, нищо не мога да направя. Другото, ако някой ще каже пито, може да намерите в страницата на GameScript 23 в Facebook. Под клипа ще сложа линк. Съжалявам, ако клипа 1 час, просто не мога да го обработа, даже не мога да отрязвам, в смисъл не мога да го обработа. Това е защото... Аз следваме моето момче, следваме да полетим надолу. Не, трябваше по безопасния път, а не по лесния. Ей, това ще направя заедно с ауто, предполагам. Направих го! Аз ще се спускам отгоре, следваме. Чак, ще падна по глава, пък ще мога и да умра. What the fuck? Сега, Другото тук има някакви подови. какво правим сега? Къде сме тука? Умря ли? Не, какво правим сега, като сме тук? Ами аз ще спусна с BMX отгоре. А като ти кажа са готни при мене. Нека ние сме готови с BMX-а. Така. BMX. Айде, контролер, ти си. Чакай, че се пусна в някой дърво. Готни са при мене. Да са готна. Да. Чакай, че дрифта. Гото, кой номер си? 22. Ти си 21, аз съм 22. What? Къде сме? Господине, къде сме? Следвай малко. The fuck? Знам пътя, бе, машина! Машинкас. Знам пътя. Чай да минам покрай тез. Там вие прави бъни хлопки, ще станеш като нашия приятел. Що? Той иска като направя бъни хлопки. Тя направи... Пълна кабета отиди. Фак, бягай! Не стана, На кабета, на кабета. Знаеш колко пъти трябва да го минавам това, че да успея? Аз го минах вече. Ма то трябва да започнеш от един път. Отгоре, че да са... Опс. Че да се качиш. Че да скачаш. Че коли... Мотня! Мисля да ида на една рампа за BMX. Там да покажа малко фрилайт, ама първо трябва да им прекъщани. Рампата нема кефи. Давай да се спускаме. Чакай. Следвай ма. Колко бързо ще отидем до къщите ни? Чакай малко. Добре. Да наклони на Л. Чакам та там. Трябваше по по-забавния път, бе. Аз тук се катера на хората къщи, той ми вика по-забавен път. Няма по-забавен от това. Мама, карай. Чакай да скочим. Да ще отсилим. Отсиляхме. Портиш. Чакай. От това, кой ще оцелее от това, Джейк? Направо тук съм за снимка, човек. Виж ма, за снимка съм. Гледай какво става. Някой ма качика, те. Баско! Не си за снимка. Гледай сега какво става. Снимка, майна. Офроуд. Да, влез къщата има еднак. Що? Вярно е. Чакай. Кажи им всички. Кога не беше къщата, викаш? Да. Тука. Направо съм с BMX-а. Много голям. Не може да се влез BMX. Хората жират парота. Карай да га видят, те не знаят коя ни къща. Фак, обърках май паролата. Аз тук спаваме на BMX, защото къщата ни... Реално влизаме в къщата. Това е в началото къщата. Да кажа, когато си купам геймърската мишка, ще направя анбоксинг видео на нея. Така, това е първата стая. Само вижте каква хубава снимка, това е жена ми. Това е втората стая. Това е третата стая. Това е четвъртата стая. Това е петата стая. Това е шестата стая. Много стая има. Сега сме надолу, тук са игрите. Тук още една стая, плюс малко библиотека.
Тук Да, и още една, тук е и кухнята. Аз се разкарам тук с BMX-а. Браво. Да, Това е масата. Тук е някаква стаечка. Има и спортна стая, която сега ще видите. Тук е библиотеката. Чакай, качи се, бе! Абе, не искам, чакай. Аре, човек! Чакай да развида хората, Аре, човек, да ни е весело. Аре, хубаво навръщане. Развиди ги, кучко. Развиди ги. Тук има касети. Сега ви покажа втората ми любима стая тук. Става всичко. Това ми е любимата стая от всички. Барабани, микрофони, китари. Плюс, че това ми е по-любимото нещо, което трябва да правиш, обработваш. Тук има едни слушалки. Златни дискови. Насам сме. Отговори. Тук има стая с бар. Бара ще седам. Тук. Гочен човек, аре идвай се качвай при мен. Чакай, бе. Не съм ги разгледал. Тук е последната стая, това е басейна. Тук насам няма нищо, освен една врата, която може да... пък аз я купихме за 60 000 в играта. Която е много ефтина, защото е много голяма и тук си имаме басейнчи. Басейнчо. Това басейна, макар че не знам къде. Абе, чек, басейна, после ще го покажа. Тук е басейна. Тук са, нали, съблекалните. Тук, видяхме, е спортната стая, в която може да правите това. О, да, къде 90 000. Моите карат клюва, ма мисля, че не можем сега. Това е спортната стая, има баскет. Аре, как да закарам, Къде си? Видя ли басейна? Видя го, аре, идвай. Аре, идвай, мушо. Така, нека се качим. Да продължаваме напред. Човек, това е много странно, човек. Къщата с кросов мотор. Да се разкарваш из къщата си на GTA с кросов мотор, човек. Някой ще каже, какви си те удачи? Това ще кажа да си богато, това е да си богато, може да си позволиш всичко, Аз имам милиони да ми падат и аз ги фанах, де. Ние просто имам тук приятеля. Давай, скок! Тук имаме игрички, ей! Да, бе, казах ми, тук имаме 2 игри. Оп. Какво направи, бе? Върнах се малко. Чакай. Давай, наляво. Направо. И... Тук направо, тук взема един инферно, ще няма спрей. Да, може ли да излеем сега? Паркиране. Не знам, аз се оставям. Аз се лизам от сървъра. Що? Тям да ям. Ти направо, ако искаш преклипа, бай-бай от мини. Стана 34 минути. Ко? Да, към 34 минути стана. Хора, бай-бай от мини. После ще видим. Аз не затварям на готиня по скайп. Това ли беше клипочек? Да, това да покажем, пък сега ще направим ушидим. Това беше за клипа, надявам се хареса. Ако е така, абонирайте се, дигнете палче нагоре и чао, YouTube.